кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На 20 октомври Сандански отбелязва освобождението си и тази година датата ще бъде почетена подобаващо. Как и кога, чуйте от Албена Бугаринова, пиар на община Сандански. На утрешната дата Сандански чества 111 години от своето освобождение и тази година празникът ще бъде отбелязан с церемония по полагане на венци и цветя на паметника на генерал Тодоров в парк Свети Врач от 17.30 часа. А това е наистина един празничен ден за нас. На тази славна дата, преди 111 години, славната 7-ма пехотна рилска дивизия на генерал Тодоров освобождава нашия град Свети Врач. И утрешната дата всъщност за нас ще бъде наистина един празник. Затова използвам възможността да поканям всички, заедно да отбележим този ден. Кои ще бъдат участниците в празничната програма? Участниците ще бъдат военнослужащите от военно формирование град Благоевград, трето военно формирование град Благоевград, общински духов оркестър, танцов състав Празник, които са представители на ЦПВР град Сандански, както и женски хор към Народно читалище Отец Паисий 1919 град Сандански. Разбира се, в нашата церемония ще се включат много ученици, много граждани, образователни институции на град Сандански, така че вярваме, че наистина подобаващо ще отбележим този ден. Освен това, за всички гости и туристи на града, няколко от емблематичните места ще бъдат с вход свободен. Кои са те? Археологически музей град Сандански ще бъде с вход свободен и епископската базилика също. По повод освобождението на Свети Врач, в своя дневник ротният командир на 11-та рота на 50-ти пехотен полк пише: «Освобождението на Свети Врач сложило край на тъмните робски години. Радостта била голяма. Всеки бързал да се завърне в дома си и да спаси каквото може. До освобождението си Свети Врач наброявало около 900 жители, а след него пристигат много бежанци от селата на Беломорието и през преброяването през 1920 година имало вече 1153 души. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.